Днес много хора питат, кой е Исус Христос? Защо трябва да вярвам в Него? Какво е направил Той? Ние в църква Нов живот вярваме, че Исус Христос е нашия Господ. Той е второто лице на Святата Троица. В Библията Исус има много имена. Той е Всемогъщия Бог, Апостола и Първосвещеника на нашата изповед, Алфа и Омега, Спасител, Избавител, Светлината на света, Хляба на живота, Възкресението и живота, Пътя, Истината и живота. Той е Божия Агнец, Владетел на Творението, Посредник, Благословен и Единствен Владетел, Начинателя на Спасението, Причина за Вечно Спасение, Възлюбления Син, Божия Помазаник, Утехата на Израел, Крайъгълния камък, Съветник, Творец, Зората от Свише, Избавител, Желанието на народите, Вратата, Верен Свидетел, Начинателя и Завършителя на нашата вяра. Той е първия и последния, първородния от мъртвите, началника на земните царе, предтечата, Божията слава, благословен Бог, управител, глава на църквата, наследник на всичко, свято дете, святия Божий, святия на Израел, големия първосвещеник, рога на спасението, великия аз съм, съвършения образ на Бога, Емануил, Исус от Назарет, съдията на Израел, царя на всички векове, еврейския цар, царя на светиите, законодателя, Божия Агнец, Водач и военачалник, живота, лъва от племето на Юда, Господ на всички, Господ на господарите, Господ на нашата праведност, посланник на завета, Месия, мощен Бог, утренна звезда, единородния син, нашата Пасха, княза на живота, княза на мира, пророк, изкупител, канара, Давидов корен, спасител, семето на жената, Бог в плът, Бог на цялата земя, приятеля на грешниците, пастир и епископ на душите, син на благословената, Давидов син, слънце на праведност, истинската светлина, истинската лоза, истината, свидетеля, Божието Слово, Той е чудесен, Той е Исус Христос, Господ на цялата вселена и цялото творение. Нека да се поклоним.